Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем The Forest и в този епизод, хора, ще се приготвим за последният удар, а именно за финала. Този път не мисля да правя като предния един адски дълъг клип, а по-скоро ще го нарежа на две части финала. Знаете, ако сте гледали първи сезон на The Forest, тогава реално го минах за около 40 минути. Ох, факт, това ми се изплъзна. Затова ще видя как ще го направя. Нямам храна, супер. Факт, това се е развалило, развалило се. Всъщност аз това мога да го изям, бе. Токато е, нищо, че е развалено, мисля, че и така ще ме наяде малко. Сега ще видим. Малка катеричко. Йес. Резни тука. Бутче. Супер. Фул съм. Колко такива имам, бе? Добре, я дайте. А, ето колко там мъничкото. Да ги свърля тия спойлът. Ще сям прясно. Мисля, че тук няма как да ме нападне крокодил. Нали? За всеки случай обаче. Да гледам. Отивам и реално какво трябва да направя сега. Чудя се дали... О, канибали. Да, ще ми трябват. Също ще ми трябва само един. По-добре обаче да не ме виждат. Далеч съм от дома си и не мисля, че ми се занимават. Баси бастуните сте обаче! Уа! Димитри! Че сте гадини гадни! Че сте гадини гадни! Малки гадини! Изчезвайте! Изчезвайте, че се уморих! Уморих се, бе! Ставайте ме да почивам! Ая! Газ до дупка, газ до дупка, газ до дупка! Ще ми се изплъзна ли? Как, аз съм нинджа. Аре хоп! Аре хоп! Бум! Гладен съм обаче. Гладен съм обаче, като нямам какво да ям. Ще гладувам. Така. Първо ще ми трябват кости, за да си направя армор. Другото, което е, ще трябва пиленца, за да си направя стрелички. Може би извън кадър ще отида да взема резачката, защото докато я намеря тая резачка, ще отнеме доста време. Така, ето, вече сме близо. Тук е една от пещерите. Я има ли нещо? Nope. Окей. Ай, сега си изготвя. И готово. Тък му, ех, тия канибали, ако ме бяха последвали, ще бъде много хубаво, защото бяха 4 канибала и доста кости можех да взема от тях. Но, опа, ето, добре. Чай са, трябва да те маркирам, за да знам, че си мой. Опетних те, сега трябва да си върнеш, брат. Ела да ме биеш. Чай са. Ох, пак ли ми го няма кемпфайра? Че са, не ме напарай докато спрях кемпфайра, моля си. What?! Това! Ох, това дето хвърля шогън. Damn! Чакай малко. Ще ходя да се нахраня от самолета. Защото ако чакам храната да стане, той мога да ме убие някакво или да ме пали още. Така. Готови сме.
Направо слизам да го бия. Само ако знаех къде е. А ето го. Оу! Ето го ще хвърля! Умря ли? А, много лесно умря, бе. Алеле, обаче замръзвам. А. Така. Печи се. Аз да спя, да се надявам, че на сутринта ще бъдеш готов. Не, все още се печеш обаче. О, защо съм толкова гладен? Нали ядох? Каква е логиката да съм чак толкова гладен? Само съм спал. На мен обикновено даже не ми се яде като стана, пък той е герой умрял от глад. Добре. Ау. Така. Какво имаме за хапване? Друго. Аха, готови сме. Пием. И то. Всичко е точно. Тук имаме колко части от бронята? What? Имам само две части? Така ли? Алеле. Оу! Отмъстителите са тук. Holy fuck. Ей, сега стана лошо. Елате. Ела, трябва да се хванеш на капана. Ела, бе, маумник. Мац, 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 мац. Много се бавят. Олеле. А, ти ми трябваше. Супер. Е, перце. Е, полетя. Супер. Точно това ми трябваше в този клип. Канибали. Ела. Тичай! Хайде де! О, как се разхожда мазно! Завивай, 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 завивай още малко! Една крачка! И как ще го подмине, бе? Гад, мръсна! Така, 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 така. Дихама сте умни, бе! Как го заобикарат само! Хайде, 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 склада се! Точно на него си! Една крачка напред! Не назад, не, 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 не! Не го заобикаре, бе! Ах, мразя те! Ела, бе! Защо бягаш? Гри го как бяга! Това нещо се побърка обаче. Аха, ето това ми трябваше. Чарч, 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 така. Това другия докато прави някакви клетви. Аз това го изпържих, ето така. Чай сега как да го дропна него. Ето така, да. Добре. Какво ти стана, бе? Той го хвана на лук, бе. Изпусна си Кент, да, не мога повече от тия. Така, оставям го тук. Да видя сега само как се крафтваше това. Тая бронята. Къде беше тя, бе? Къде бяха?
Аха. Ето тук. 6 bones и 3 cloth, окей. Чим. Опа. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пум. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пум. Имам още 3. 1, 2. Цак. Точно 6. Супер. Че вече имам 3. Пум. Имам 1, 2, 3, 5. Аз имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 такива. 12 такива, аз имам 5. Добре. О, кокоче. Кокоче! Това няма да го ям. Така, ау, какъв то бицепс, бут, къде съм го изводил? Защо ли иска се запали? Не, не яш! Това може да е отровно. Добре, че не е. Така. Гори. Да ми някъде тук няма да намери някое друго тяло, ако не се изгнили вече. Защото аз имах доста тела по принцип, ама не ги вземах. Добре. Друго какво мога да си направя? Задължително ще ми трябват бомбички. Ами, аз нямам часовници обаче. Опа. Добре. Мога да си направя поне молотовките. Така. Това е наистина една подготовка за финалната битка. Нямам повече. Стрелички. Те са. Така. 9. Ще направя възможно най-много. 19. Как се правяха огнените? Бърве, не бяха ли така, бе? А, побъркам. Нещо пак бъркам някакви лесни такива. Fire with... Аха, то... Да. Twin berries. Всъщност, не знам кое е по-оферта. Да правя отровни или да правя poison. Аз имам ли такива берита? Аз дори не знам дали имам берита. То е все тая. Така имам 4 такива. Добре, те трябва да взема от гора. Те такива са готови. Дори кемфайра ми изчезна. Трябва да си направя такъв по... Или чай са, бонфайр направо или файр пит. Да, файр пит, че е най-добре да си направя. Да не се излагам с тия смешни, дето ги правя аз за по еднократното. Те взема повече камъни. Така и две пръчки само. Така вече е по-добре. Сега да ходя да взема отгоре алкохол още. За да направя още молотовки. Всъщност първо няма да правя молотовки, а ще си направя огнените стрели. Ще имам 19 стрели. Не знам колко вержите имаше по пътя, но мисля, че поне 2 имаше. И... Те най-лесно се убиват с тия, че експлозивите не са много оферта срещу тях. Освен това и динамити трябва да се заредя. Имам само 2, а реално в тази пещера до мен имаше едно място с много. Но къде беше точно? Ох, добре, все тая. Да направим така поне едни да имам. Дори те мога си ги измъквам, така че да. Все тая. Ху! Да направим още. Така. Вече имам 6 парчета. Уху!
За каката може би ще се наложи още 5 и едно направо се го сложа върху себе си, да. Аз няма да ги слагам преди да вляза в мината. Трябва да се заредя с хапчета, с храни и абсолютно всички такива глупости. Добре, да видим друго какво може да направим обаче. Това го имам, Simple Bomb. Тия просто ти ги имам, Simple Bow. Repair Tool. Не, това не ми трябва, това е за билдинги. Water Skin. Аха, Water Skin ще е хубаво да си направя. Но аз имам доста вода, така че реално няма нужда. Ту Rabbit Skins, аз имам Rabbit Skins. Дайте да направим, да вземем боровинки. Аре, какво стана, бе? Rabbit Skin? Къде си това чудо? Аз имам ли защо Rabbit Skin? Май не, апам. Ами... Добре, все там. Друго. Lizard Armor, Bone Armor, това е най-здравото, така че... Snow Shoes! За какво ми е тая глупост? Или Rabbit Shoes? Нямам идея за какво ми е. Тия разбивам, тия за топлината, обаче другите. Super Health, Super Energy. Аха, добре. Тя мога да ги комбинирам, за да си направя някакви такива извънземни придобивки, анаболки. Абе, това е алкохол? What? Аз не знаех, че тук имам. Чайте, че започнаха да изпопадат. Супер! Ей, това е. Когато си го пазя. И накрая имам. Бум, бум. Добре, останаха няколко, не, чайте. Няколко, но всички трябва да са. Така. Огнени стрелички. Си направим още молотоки. А така. Пътя до края ще бъде доста труден. Включи съм на хард, така че трябва да бъда готов за всичко. Трябва да си взема и стикове. Защото може би ще се наложи да си направя един basic shelter. Тя трябва да се събера малко. О, пиленца. Стой, стой, кацни някъде. Кацни, че във въздуха ще стоваря. Аз ти казах, ще предуша. Какво направих тук, що? Какво сложих на себе си? Нищо май. Охо, батериите някъде тук ги видях. А това ли са батериите? А, what the fuck, добре. Та го презаредим на 100. Имам още 2 чифта батерии. Супер. Малко зайче. Ох, чай, пропуснахте. Шит, добри бе. Така. Сега ми трябва кожата ти. Супер. Взех ачивмент. Ти реално не ми трябваш. Къш. Не, всъщност... Не, по-добре да не го правя. Така. Взех още няколко пера. Още едно ми трябва само за да си направя още 5 стрели. Не знам по колко мога да нося. Надявам се да са по-много. Ей, това пиленце ще ми свърши перфектна работа. Ако мога да го убия, добре. Само не знам дали взех пера. Мога да взема месо от него? Ноп. Ноп, не взех и пера. О, зайче. Ела, къде изчезна? Стой, не бягай, трябваш ми. Моля те. Добре. Мой си. Сега да направим една простията за беритата. Ето така. И... Да започна да ги събирам. Пък после ще ги комбинирам и да видим какви хапчета мога да направя там. Изобщо дори си нямам идея как изглеждат, под формата на хапчета ли са, под какво са, не знам. Сега обаче трябва да ходя да събирам. Ето така.
Насъбрах доста. Я да видим какво съм събрал. Само тия двете ли? А то какво ми трябваше? Значи айде само да видя първите им букви. М и С. М и С-то. Energy. С и С ми трябва. Health, super health. М, С и Aloe. Ще ги пратя по суперто. Защото не ми трябва тринеча. Такива обикновени. Също ако се стакват по делно, да, може да направи от двете, за да имам повече. Маригол, Талое и... Конфлауър ли? Кво е това? Да. Я да видим. Маригол и това имам само. И Твинберис. Твинбери трябва ли за нещо, бе? Тук не виждам Твинбери да трябва за нещо. Добре, Мариголда, Алоя и Конфлауър ми трябва. И това да също ще ми трябва. Добре, супер. То май най-често това синьото се среща. Алоето и с голи ръце май може да го взема. И ако не се лъжа, имах някъде около мен също. Твинберита. Около къщата мисля, че имах Алое. Поне предния път като играх. Чай сега, къде ми е... Оф, аз къде тръгнах. Сега ще видим. О, сърнички. Не ми трябва сега. Този път ще се погрижа да свърша играта без никакви проблеми. Защото предния път имах доста проблеми. И... Така, това. Опа, не камъка. Добре. Аз къде дойдох, бе? What? Кога съм дошъл чак тук, бе? Ох! Две секунди ходи и вече съм на другия край на света. Паси. То в принцип в интернет мога да видя много лесно къде се намира Лоето. И тия другите неща. Но пък така е по-яко да си ги събирам, без да знам къде са. Пък и да не ги намеря по пътя, все ще ги намеря, като вървям на там. Защото ще видя в интернет къде си и да, ще мина. Ето тук виждат има много от тия червените. Мариголда. Алое, тук обаче не виждам алое. Странно. Ей, героя ми се измори. Спокойно беше, почиваш някой ден. Тя дете не може да се комбинират. О, това с мец може да се комбинира? Не? Е, добре, защо не му... Чайте. Странно. Аха. Чикури и конфлауъра. Само, че нямам от него. Добре, бе! Какво е това тъпо растение, дето го няма? Все едно го има само на едно място, цялата карта. Ами ето това. То пък не може да събере. Оф, нито растения намирам. А, ето. А, камък, фак.
Нито растения намирам, нито канибали идват. Странно. Камъни в изобилие. Добре, че съм многото чукчета да се ориентирам къде ми е къщата. Че иначе щях после да търся доста време. Той с цялата карта има маркини. О! Мъшрум. За какво са ми пак тези гъби? Така. Около мен шалат някакви зайчета май. Нека си бикарат. Но това не мога да го открия. Паси проклетото растение. Веднъж ще търся аз билки някакви глупости. И тях няма да ги има. Ще има само камъни. А! Шапка. Ало, няма ли бе? Не? А-ао. То започва да се стъмва и... Ще бъде добра идея да се припирам. Ох, телефон, спри да ви прираш, моля се. Героя ми прекапа гладене, скапане. Задуха силен вятър. Вау. Леко ще му десе. Чакай да ги калеквам, поне тия. Пак ли отидох на майната си? Пръчка, фул съм от пръчки. С това темпо ще стигна, да знаете. Малелей. Ами да, ще се налага да приключвам до тук. И явно ще трябва да събера някой от тия неща. Да, това не мога да го нося повече. Фул съм. Да събера някои от нещата извън кадър, понеже виждате, че не е никак лесно, аз си мислих, че ще бъде по-лесно. Та, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така, мога да го харесате, да оставите по един коментар. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така, мога да ударите по един лайк, освен това да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и бъде, че гляхте. Bye bye!